Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме използването на модула колекция съдържание. Използването на колекция съдържание предоставя на преподавателя възможност да съхранява и управлява всички качени файлове в предмета, както и лични материали. За да качим или прегледаме учебни материали, е необходимо първо да изберем бутон колекция съдържание от навигационното меню. Началната страница Моето съдържание представлява личното съдържание на потребителя. За създаване на папка трябва да изберем бутон Създаване на папка, след което въвеждаме името на папката и кликваме върху бутон Подаване. За качване на файл в системата избираме бутона Качване и от падащото меню избираме Качване на файлове. В горния десен ъгъл на прозореца имаме възможност да изберем метод на качване – единичен файл или множество файлове. При избиране на метод множество файлове е необходимо използването на Java. Потребителят може да избере различни опции, валидни за файла, като заключване, споделяне на коментарите, включване на версии, включване на проследявания и накрая, за да бъде успешно качен файла, избираме бутон Подаване. За разглеждането и редактирането на права на файл или папка, от менюто с опции на файла избираме Права. От навигационните бутони можем да добавим права за отделен потребител, потребители и да дефинираме права за предмет или роля. От навигационното меню избираме Избиране на определени потребители, за да дефинираме права на потребител. В полето Потребителско име може да въведем потребителското име, ако го знаем. Ако не, може да използваме търсачката посредством бутона Разглеждане. След като сме въвели потребителското име, задаваме права и избираме бутона Подаване. В лявата част на модула колекция съдържание може бързо и лесно от личното пространство да премине в съдържанието на предметите, в които участваме. Това става като изберем бутона Съдържание в предмета. Визуализират ни се папки с всички предмети, в които имаме участие, а в тези папки се намират всички файлове на предметите. Всеки преподавател може да проследява историята на файлове и папки. Това става чрез избиране на желания файл и от менюто му с опции избираме Изглед 360. След което ни се визуализира системна информация за избрания файл или папка.